Стотици хиляди португалски избиратели гласуваха предсрочно на европейските избори. Правото си на глас можеха да упражнят всички регистрирали се, както и болни хора и португалски граждани в чужбина. Официалният ден за гласуване е 9 юни. Португалия е в Европейския съюз, така че нашия глас е важен не само за страната, но и за съюза като цяло. Ние сме в Европа, затова трябва да бъдем добре представени. По-голямата активност помага за това. През 2019 година Португалия имаше най-големия брой негласували, почти 70%. Това е най-лошия резултат от присъединяването на страната към Европейския съюз през 1986 година. Тази година португалските законодатели искат да обърнат тенденцията.